професията сервитьор може да изчезне в съвсем близко бъдеще и хората да бъдат заменени от роботи. В едно от кафенетата в Будапеща вече се предлагат храни и напитки не от реални хора, а от роботи. Освен да донесат поръчката и сметката, някои от машините могат да разказват шеги, както и да си бъбрят с посетителите или пък да потанцуват с децата им. Кафенето е собственост на IT компания, която разработва идеята с цел да помогне на широката общественост да разбере повече за постиженията и ползите от технологичната революция и изкуствения интелект. Когато разработвахме идеята, искахме не само да достигнем ново ниво в областта на обслужването, но и да дадем ново преживяване на клиентите. Така че съвсем естествено ни хрумна идеята за роботи, които да сервират храната. Роботите сервитьори са програмирани да се движат по определени траектории в заведението. Клиентите получават предупреждение да не им се изпречват на пътя, докато машините доставят храна и напитки. Въпреки че в близко бъдеще е възможно роботите сервитьори напълно да изместят хората, изпълняващи тази длъжност, за сега собствениците на кафенето все още не са освободили никой от персонала си.